С нелеп инцидент започна първият работен ден за новата година. 79-годишна жена от Русе загина на място на улица Панайот Хитов, след като бе ударена от автомобил, движещ се на заден ход. Около 11 часа водачът влязъл в уличката, за да зарежда със стока магазините. Първоначално шофьорът дори не усетил удара и едва по-късно разбрал, че е блъснал човек. Сигналът за инцидента бил подарен от жената, пред чиято къща се разиграла трагедията. Тя също не чула удара, но случайно излязла от дома си точно в този момент и се натъкнала на ужасната гледка. Тя моментално звънила на телефон 112. Пробата за употреба на алкохол на водача е отрицателна, съобщават от МВР. Причините за происшествието се изясняват, а по случая е образувано досъдебно производство.